загубата трябва да си доволен, предполагам, че така те приема радушно воликата. Както винаги. Ами да бяхме били, не мисля, че ще да влияят хора. Все пак съм изкарал най-хубавите си години в футбола, така че нормално да има такова отношение. Толкова скъп ли е Мартин Камбуров, толкова много пари ли иска като заплата и какви са шансовете, ако кажеш процентове, се върнеш в Локомотив Пловдив, ако има въобще такава опция? Всичко е възможно. Тук нататък сега до една-две седмици и сега заминава с националния отбор, евентуално като се върна вече ще се мисли за моето бъдеще, но така на 100% напускам. Но има ли шансове да дойдеш в Локомотив Пловдив? Ами всичко е възможно. Не мога сега да кажа има, няма. Всичко е въпрос на преговори. Очаквам вече така и ако има желаещи някой да ме привлича, да ми се обадят и така и не само на мен, на ръководство и да се търси някакъв вариант за ново споренство. Основно конфликта с феновете, който се получи на Крали, така ти дава повод да вземеш решение да напуснеш? Да, абсолютно. Мисля, че с господин Гилов и с ръководството съм се разбирал прекрасно. Мисля, че се разбирали прекрасно за да приключим нормално нашите отношения. Така мисля, че феновете там, които бяха и това е причината основно да напускам. Не може да ме псуват. Аз съм играл 40 мача за Локомотив София, имам 35 гола и те ме псуват. Значи те другите момчета трябва да ги разстрелят. Така че това не е за мен отношение. Тук съм бил преди 5 години и вижте какво отношение има към мен. И миналата година вкарах гол на Локомотив в София и виждате отношение 10 000. Така че такова трябва да бъде отношението, а не там, ако не е господин Гигов, трябва да го закрият този стадион. 10 човека ще определят съдбата на Локомотив София, което за мен е смешно, но за жалост не знам кой го допуска това, да 10 човека да определят съдбата на някакъв клуб. Много съм доволен и работил за този матч и ние да свърши работа и най-важно е да остава Локомотива група, място, къде той винаги трябва да изме. Какво се казва с съблекалната веднага след матча? Всички е доволен много на базика, защото ние атлетите се работят много сериозно и съм мисля това за този момент да спаси да група и ще дойде нашия момент и така трябва да се доволим много. Ти имаш договор с Локомотив още за половин година. Имаш ли желание да го подновиш? Има още една година с Локомотив. Сега пътува ваканция, мой менеджер да целяда. Ще говоря тук. Може да правиш една договори, не знам. Ще чакай, може време. Какво е твоето желание? Аз искам да остава тук винаги, защото харесвам много тук. Обаче, нали знаеш как трябва. Не може да каже днес един, друг, утре може да е друг. Обаче аз искам да продължава тук. Кога се заминаваш за Бразилия? Вторник. Да благодаря на тях, защото наистина няма това наистина. Нека първо да благодаря така на всички, които работиха за Локомотив, за този прекрасен отбор, за тази прекрасна публика. Всички сме щастливи, че така се свършихме задачата, за която бяхме дошли. Искам да благодаря още една публика, която е прекрасна и заслужава Локомотив в елита. Свободните птичи предсказват, че до година може да стигнете до четворката. Твоето мнение? Не знам дали ще бъда част от Локомотив през новия сезон, но се надявам и съм го пожелал на който трябва Локомотив да е в челната тройка винаги, защото заслужава. И ако съм направил една добра селекция, извинявайте, ще мисля, че с тази публика и с тези хора, които работят за Локомотив, ще постигнат тези цели, за които искат. Кога ще стане ясно бъдещето и какви са опции? Опциите ще ги разберете, но още е рано. Нека първо така да починем, защото така е един тежък сезон за нас, както за мен, така и за моите колеги. Така си заслужаваме тази голяма почивка, която ми се полага и още един път така благодаря на всички, както на вас, така журналистите, така и на всички, които така отразяваха нормално Локомотив и нямаше напрежение и няма никаква глупост. Все пак би ли предпочел в чужбина да играеш или в друг български отбор? Аз съм професионалист и всеки знае моето желание къде да излезна да играя в чужбина, защото мисля, че вече съм си го заслужил и съм постигнал всичко в България. Но това е живота, трябва да се съобразявам, имам семейство, което трябва да изхранвам и ще избера най-доброто за мен и за моето семейство да се чувства добре.